Здравейте на всички! Аз съм Лина, а това е Кари и днес ще разопаковаме февруарския бокс. Те вече са с ново лого, което е много хубаво. Ако не греша, логото беше дело на Contour Creative. За февруарската кутия бокс отново беше с две опции, мъжка и женска кутия. Но понеже беше обявено, че книгите ще бъдат абсолютно еднакви, изобщо нямаше никакъв смисъл да поръчвам двете кутии, затова се спрях само на дамската кутия. Така, сега да я отворим. Дамската кутия за февруари се казва Супер момичета. Да видим какво има в нея. Това, което първо виждам аз, са едни чорапи. Аз не обичам чорапи, но в предишната кутия за месец декември Бобс бяха сложили много хубави, много мекички чорапи, които просто много ми харесаха. Това са чорапи за настроение. Моите са с калинки, които ми се паднаха. Освен четенето, любимата ни супер сила е чувството за хумор. Признаваме с веселите чорапи за настроение на очорапи.com. Няма да полетиш или да развиеш свръх човешка скорост. Това, което ти обещаваме обаче, е усмивки от теб и околните всеки път, когато си събуеш обувките. Сигурно заради калинките. Много са сладки. Набор от изработени специално за кутията супер геройски ваучери. Я чакайте да видим. О, боже, това са валентински ваучери. Чакайте да видим. Каква е идеята им? Пликът ти позволява да ги персонализираш и да ги подариш на любимия човек. Всеки един от ваучерите предполага използването на определена супер сила. За да ти е по-лесно, сме ти подсказали коя. Освен петте вече попълнени от нас ваучера, сме включили и 6-6, в който сам да определиш коя от скритите си сили да използваш и как. Окей, значи това е предвидено за деня на влюбените. Аз си нямам половинка, на която ги дам, затова ще ги предоставя на някоя приятелка, която вече си има половинка. Сещам се вече на коя да ги дам и те ще си ги използват както намерят за добре. Иначе е чудесна идея, но моят статус е сингъл. Не че се оплаквам. Понякога е по-добре да съм сингъл. Ей! Ей! Кари, аз пак ще се караме за чорапите. Стигате! Хареса ги. Органичен, изработен от български производител балсам за устни. Гарантираме, че това малко козметично чудо, дело на Wooden Spoon, ще се превърне... Ей, сега си ми барала чорапите. Ще се превърне в твой верен спътник по време на супергеройските ти приключения. Защо балсам? Защото и я ти се опитай да спасяваш света с пръкнали устни. Окей. Балсамите за устни са нещо задължително. Стига! Не! Мисълта ми беше, че балсамите за устни са задължителни в моята грижа за кожата. Без почти всичко мога, но не и без балсами за устни. А Wooden Spoon ги харесвам като марка. Дори имам тяхното... как се казваше? Тяхното олио Anti-Age еликсир, което е много хубаво. На мен лично ми допада. Така че нямам търпение да го видя този балсам за устни. Този е с маслиново масло ли е това? Какъв е? Чакайте да... Ей, стига! Там няма нищо! Лъжеш! Не! Лъжеш ме! Лъжеш! Ела тук веднага! Добре, де, какво сега? И аз какво да направя? Чакай да довършим тук. Не, няма да ти ги дам. Престани, не разбрали, че не са за тебе. Ваучерите са за хора! Ти нямаш нужда от тях. Този е с маслина. Кари ги хареса. Окей, явно с Кари ще се борим за тази кутия. А книгата е Брилянтните на Маркъс Секи, издателска къща Ибис. Спада в категория съвременни трилъри. Така, за какво става дума? Чакайте да. Значи, видях рекламата из Фейсбук пространството, сега да видим за какво точно става дума. Наричат ги надарени, отклонения, абнорми или просто брилянтните. 1% от човешката
популация, чието необикновени дарби са довели света до невероятен научен и технологичен прогрес. Те могат да узнаят най-дълбоко заровените тайни на човек, само като го погледнат. Умеят да се придвижват невидими в тълпата, както и да сринат световните финансови пазари с един единствен добре премерен удар. Нико Паре е топ-агент на тайна правителствена организация с неограничен бюджет, чиято основна задача е контрола и обезвреждането на опасни брилянти. Самият Купър е надарен с уникалната способност да разчита езика на тялото и да предвижда ходовете на противниците си. Това го превръща в перфектния ловец брилянтен, който преследва брилянти. Знаете, това до една степен ми напомня за онзи телевизионен сериал Герои. Ако си спомняте, в първия сезон на сериала споменаваха, че за да ги намерят, използваха себеподобните им. Мутанти работят за откриването на мутанти. Така че предполагам, че това ще е нещо подобно. В началото не мисля, че ще е толкова интересно, обаче не да знам. Почва да ми грабва повече вниманието, колкото повече я гледам и чета за какво става дума. Харесах почти цялата кутия на Боб. Ще кажа почти цялата. Защо? Защото ваучерите честно не са за мен. Както казах, те са много хубава идея. Ако си имате половинка, аз си нямам, затова ще ги подаря на някоя приятелка. Тъй че, да. Иначе като цяло, Бобс, супер момичета ми хареса. Нямам търпение да видя и ревютата на супер момчета, да видя техните артикули какви са, освен книгата. Книгата, както ви стана ясно, е еднаква и за двете кутии. Вече си направих поръчката за Мартенската, която е с тематика главна женска роля, защото аз съм върл киноман. Вярвайте, ще стоя будна през цялата нощ, докато приключат Оскарите съвсем, докато обявят и финалът, най-добър филм за годината. Да се надяваме, че няма да има проблем като миналата година с Moonlight. Ух, това беше трудна работа, Брукия, Джимми Кимо. Както и да е, в общи линии Бобс за месец февруари с тема Супер момичета се оказа много приятна кутия. Новият дизайн... внимавай се, забите! Новото лого на кутията също много ми харесва. И вече нямам търпение за Мартинската кутия. Кари и аз ще ви пожелаем приятно четене. Ние ще си поиграем малко и очакваме всеки момент да ни дойдат гости. И с вас ще се видим в следващия видеоклип. Чао! Кара! Ей! Върни ми чорапите! Върни ми ги, Моиса! Върни ми ги! Върни ми ги! Ела тук! Дай ги! Хайде! Дай! Донеси! Дай ми чорапите!